И здравейте хора, аз съм Илиан GamesBG и днес ще играем Майнкрафт, както виждате. Направих си броня от диаманти, намерих си ги в мината. Да, само изчакайте да направя едно нещо. Да, така. Ето към е мината, нали, подобрих си къщата, тук е чантинг. Тук и най-важното леглото ми. Да. Какво друго? Бях направил някои неща извън кадър. Къщата не. Си я подобрих, ето. Всяко да правя, че ге! Чай малко. Танк. Ти, брат. Ти сега трябва да дойдеш тук, че тук. Айде, стоун, сорт. Чакай. Що ни става, бе? Помато става вечер, брат. Това не е добре. Лягаме. Мината няма да ходим там, защото не е време за мината. Влизам навънка. Копачето грозно. Излизаме с меча да видим за храна, защото нямам никаква. О, сочно. Кой сте? Нищо не ми даде. Бати пича! Аз мисля, ще ми даде храна хубаво, да. Не е възможно, наистина. Как? О, прасец! Сочно! База прасенцата. Опа, пичо, не беги. Що не ми даде нищо? Това ще ми даде вече. Май, трябва да ми даде. Трябва. Ако не ми даде, ще умра, моля ти са. За какво не дадат нищо, де? Бати свирепите свине. Аре, къде си, бе? Добре, това вече ми даде. Сега трябва да отивам у нас да ги изпържам. Бързо! Някаква... Крави! Бързи! Ти пък яш това. Докато отидем до кравите. Айде бе! Фатмо! Тук вече не ми хареса. Къде си? Не, стоп. Кравичко, моля ти са. Yes, обихия. Да. Да, сега убивам и тая, да. Къде отиваш? Къде отива? Да, убих кравата сега. Мамо, снимам клип! Майде са! Не мога да оставиш на мира! Не, нищо не е ставало. Това беше баба, която винаги ме нерви. Игнор. Така. Уоу! Чай малко, ало! Как влизат тези неща тук, бе? Те добре ли са? Стейк. Някаква дива, нетипична. Едно за мен. Това е песен.
трябва да направи. Имам си храна, ла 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 ла. Вие да видите къщата отпреди, просто така ще се гръмните, че направо ще ви падне шапката. Оставяме кожата, и може да запълвам, оставяме и храната, когато не се прияде. Така. Какво направя сега? Добре, аре, това ще правя за клипа. Чакай да. Чао, хора. Ще се видим в някой друг клип. Да, ще правя клипове сега горе-долу така. И... да. Чао. Абонирайте се за канала ми. Пишете в коментар какви други игри искате да играя. И...